Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи! Аз, Иван, и моята съпруга Милка имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно канатът на нашите прекрасни деца Виктория и Дамян. Тържеството ни ще се състои на 16.08.2025 г. в село Войводово на палатка Уникат от 5 часа. За вас и вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Стрелата груп. Дами и господа, представям ви най-новата продукция на оркестър Стрелата груп за 2025 година. Долината на стрелите! А вашите незабравими моменти ще заснемат екип Студио Димитрови. Благодарим, очакваме ви!